Здравейте, аз съм Мариана Вакилска, вие сте с България в 60 минути. Ето как ще мине този час на 19 януари вторник. От днес в Пловдив започва изследването на преподаватели с антигенни тестове за COVID-19. Ще има ли скоро в Русе спешен заболекарски кабинет? По ваш сигнал, опасно кръстовище в Благоевград. Кога ще бъде решен проблема? Тези и други теми, разбира се, ще са част от нашето предаване днес, което ще се състои, освен в Благоевград, Русе и Пловдив, както вече разбрахте от краткия анонс, също и във Велико Търново, Варна, село Устина в Родопите. Да видим кои репортери сме подредили днес традиционния голям екран. От Благоевград ни поздравява Ирина Николова. От Русе Ралица Маринова. От Велико Търново Мирела Дончева. От Пловдив Галена Паскова, която е липсва тук, но ще я видим малко по-късно. Здравейте, колежки! Здравей, Мариана! Здравей. Добре, започваме с опасното кръстовище в Благоевград. Жители на Благоевград ни сигнализираха, че районът около възлово кръстовище в града остава опасен, както за шофьорите, така и за пешеходците. А причината са неправилно паркирали коли. Тоест причината си е в нас този път. И тези неправилно паркирали коли, които намаляват видимостта, пречат на движението. Преди няколко години на мястото загина студентка, след което бяха взети мерки. Но дали са достатъчни и трайни най-вече те, ще ни каже Ирина Николова. Ирина. Здравейте, точно така, Мариана. Както каза и ти, проблемът си е в нас този път, защото след трагичния инцидент през 2017 година на точно това кръстовище беше блъсната студентка, бяха взети мерки. След това хората тук, които живеят в района, започнаха една подписка с искане да бъде поставен светофар, защото преди това нямаше, който да може така да регулира движението и натоварения трафик. Това е една от големите улици тук в Благоевград, улица Славянска. Беше поставен такъв светофар. Въпреки това обаче, в момента може да видите, отдолу насам няма нито един неправилно паркиран автомобил. Не такава обаче ситуацията в друг ден, когато и да тръгнат автомобилите, идвайки отдолу на улицата към нас, където се намираме в момента, от двулентов път в тази посока, той преминава в еднолентов, точно заради неправилно паркирали автомобили, които пречат на движението. Освен това, има знак, който разбира се указва и забранява паркирането и престоя на автомобилите. Той не се спазва. Както сами може да видите в тази посока пък на движението, която в момента ви показва нашия оператор, има ни поставени кошове за отпадъци, които също затрудняват движението и преустрояването на автомобилите, които завиват надясно, когато се образува по-голяма колона. Как ще се реши проблемът с неправилното паркиране в този участък, ще разберем от инженер Тодор Жбантов от Пътна полиция към ОД на МВР в Благоевград. Здравейте! Какъв е основно тук проблемът, за да се получават всички тези, така и да получаваме всички ние тези сигнали от нашите зрители? Откъде идва това? Здравейте! В ежедневно служителите на областна дирекция на Министерство на вътрешните работи Благоевград вземат мерки за подобряване на обстановката по безопасност на движението. В ежедневно в разстановката на нарядите е заложено за вземане на мерки при констатиране на нарушения. Закона за движение по пътищата позволява вземане на мерки за неправилно за нарушители за неправилно паркиране, Ирина, както в присъствието на водачите, така и в тяхно отсъствие. Ирина, да, чувам те, Мария, моля те да помолиш твоя събеседник, знам, че той е професионалист и ползва професионална терминология, но моля те да помолиш твоя събеседник, тъй като говори на обикновени хора, нека да говори на обикновен език, не е такъв език, какъвто е записан в закона. Тоест, ако ще ги вдигат в спаяци тези коли, да кажат, ще ги вдигат в спаяци. Нищо не можем да разберем. Ще му предам. Предлагам ви обаче първо нека да чуем какво казват хората, които живеят тук в района и за какво настояват те, за да продължим ние разговор с събеседника ми. Добре,
Проблем е, когато паркират на пътното платно. Както е тук по-нагоре, например, тези, които са в момента. Не спират за малко, обаче, ето вижте, затрудняват движението. Да. Какво се случва тогава? Ами, тези, които идват отгоре, изчакват насрещното движение да премине или обратното и така. Да, и голяма така проблем, който се получава, защото тук минават линейките по тази улица и някой път се налага да чакат. Линейките да чакат? Да, линейките да чакат, да. Пречат, да. И от двете страни не може да се минава спокойно. И е проблем. Какво може да се направи според вас там? Еми, ако не го разширят пътя, да се забрани спирането. Винаги, когато минавам, има паркирани коли от двете страни или поне от едната и виждам как движението определено е затруднено. Според мен или трябва още една пешеходна пътека и нали забранено тук спирането, или глоби. Да, защото е най-правилно. Стесненият участък, за който казаха и хората, и за това, за което казаха, че се налага да изчакват линейките, е точно тук, където в момента ви показва и нашият оператор. От едната страна има магазини и това е причината на много често автомобилите да спират. От другата страна има съвсем много малко уширение и след това улицата е така надолу продължава като своеобразен скат и няма как да бъде разширена поне на този етап. Надолу са и частни имоти, което за момента така не се е случило това разширяване. Казахте, че тук този участък влиза в регулярните проверки на полицията. Какво се случва обаче при установяването на нарушители? В момента и днес няма, след като вашия екип тук на място. Колко често и трябва ли всеки ден да има екипи? За съжаление, трябва всеки ден да има екипи, защото при отсъствието се нарушава явно забраната за паркиране. При констатиране на нарушение, нашите служители вземат мерки съобразно закона за движение по пътищата. Какви са тези мерки? Налагане на глоби или вдигане на автомобилите с репатриращи автомобил, който е в града? Основно се налагат глоби по закона за движение по пътищата. Когато се налага, се репатрират автомобилите, когато пречат на движението. Закона, както казах, позволява да се налагат глоби и в отсъствието на водачи. Глобите варират в различен диапазон от 20 до 200 лева. Когато забраната, както в случая с нарушаване на пътен знак, глобата е 20 лева. Колко са такива водачи глобени през последния месец, да речем? Значи, средно на годишна база глобите са около 1400, с което прави средно по около 120 на месец. Малко по-нагоре, където в момента и нашият оператор показва на зрителите ни, има знак, който разрешава престоя точно в стеснения участък. Малко по-надолу преди кръстовището има знак, който забранява и престоя, и паркирането. Необходима ли е промяна на тези знаци, защото реално престоят, за който се санкционират водачите, е разрешен според знаковата уредба поставена? Самото спиране спрямо знака е разрешено. Това е взето решение от община Благоевград. Ние като контролен орган следим за спазването на поставените знаци. Решението следва да се вземе от община Благоевград. Дали да се променят знаците? Да. Приоритетно в момента, къде има полицейски патрули? На такива възлови кръстовища, на такива възлови улици, булеварди в града или се набляга на контрола в по-малките квартали и по-малките улици? Набляга се контрола във всички възлови кръстовища, особено в пиковите часове. Когато се констатират нарушения, се вземат необходимото отношение. Часови рамки, в кои има най-много полицейски патрули, които следят за нарушението в час пик, предполагам? Нашето присъствие 24-часово, опитваме се да покрием територията на целия град, във всички възлови кръстовища и с ресурса, който разполагаме. Благодаря ви много. Само искам да кажа, че на светофара има монтирани и камери, които следят за трафика, но към тях все още полицията няма достъп за тях, така че да могат да бъдат използвани записите за санкциониране на водачите, които не спазват закона. Ирина, благодаря ти
за това, че илюстрира така добре този сюжет, който очевидно създава грижи и притеснения на хората в Благоевград. Всъщност това е класика в жанра, както се казва. Такива кръстовища в още по-големите градове, като Пловдив, като Варна, като Бургас, като София, като Русе. Има много. Особено голям е проблема в малките, в кварталите, където има мънички кръстовища. Там не се спазва това ограничение. Мисля, че до 5 метра можеше да паркираш и на 5 метра вече от кръстовището не можеш да паркираш. Не се спазва до дупка, до последно и ти не можеш си, при всички това кръстовище, не можеш да си подадеш носа. Едва ли не, защото първо трябва предницата ти на колата да се подаде. Ако тя се подаде и някой отнесе, става лошо. Така че наистина глоби, паяците да върлуват. Не, вместо да взимат невинни жертви тези паяци и да им взимат по 60 лева, ето в такива ситуации да се намесват, за да, така, да има някакъв ред по пътищата. Сега към Русе, споменава го вече този чуден град. Оказва се обаче, че там няма спешен зъболекарски кабинет. Защо? И дали скоро ще бъде разкрит такъв? Райца Маринова предава на живо. Здравей! Здравей, Мариана. Намираме се в Центъра по дентална медицина, известен сред русенци като стоматологията. Тук в пететажната сграда, която ще видите след малко на кадрите, се помещават десетки стоматологични кабинети, но нито един от тях не работи като спешен, дежурен за спешни случаи, както през почивните дни, така и през тъмната част на денонощието. Защо това е така, сега ще научим от новият стар управител на Центъра по дентална медицина, доктор Елена Дачева. Здравейте! Здравейте! Тъй като преди броени дни стана ясно, че сте спечелили отново конкурса за управител на центъра, това ще е вашият втори мандат. Бързам да ви попитам, кога русенци ще имат спешен кабинет тук? Добър ден на всички, на вас и на вашите зрители. Очакваме решението на Общински съвет Русе след проведения конкурс. Темата за дежурен кабинет е една много дискутирана тема. Това е нещо, което се осъществява в Центъра по дентална медицина като обслужване на спешни пациенти ежедневно. Накратко мога да обобщя проблемите, поради които е трудно осъществяването на такъв кабинет. Да, моля ви наистина накратко, защото не разполагаме с много време. Първо, това е законовата уредба, която не урежда спешната дентална помощ. Освен това, тя е изцяло заплатена от пациентите, не подпомагана от държавата. И нощен дежурен кабинет е още по-трудно осъществим. Такъв няма от 1990 година. Там дори и фактора физическа агресия не е за подценяване, но в момента съм се заела с това. Правя едно проучване и анкета и ще осъществя възможния вариант, който като начало ще финансира денталния център, пък в последствие ще видим как ще върви. Това е наистина добра новина. Добре, кажете ни като цяло пред какви предизвикателства ви изправи COVID-пандемията и кои бяха най-трудните решения, които трябваше да вземете пред предходния си мандат. Защо всъщност бяхте единственият кандидат в конкурса за управител на центъра? Вижте, в здравеопазването няма лесна сфера. Общинските дентални центрове са със своя специфика. В страната в момента са останали 6 работещи такива центъра, като нашия бих казала, че работи доста успешно в момента. Трудности преодоляваме, препятствия непрекъснато. Може би най-не беше трудно миналата година, март месец, когато започна извънредното положение. С всички променени графици, екипи, начин на работа. 80% от кабинетите спряха да работят в областта. Всички пациенти бяха обслужени в денталния център, той не спря да работи. Така че това натовари изключително много и бих казала и психически, нали, не само физически, но справяме се благодарение на това, че изградихме един доста добър екип вече. Той се увеличи, от това пък приходите от дентална дейност се увеличиха и може би това ни помогна да излезем от финансовото затруднение, в което бяхме в начало. Вече не сте на минус, на печалба сте. В момента сме, така да се изразя, стабилно. В предварителният ни разговор в контекста на пандемията актуалната, споделихте, че само част от вашите колеги от центъра, които са заявили желание, че искат да бъдат имунизирани, са успели да получат тази ваксина. Каква е причината? Липсата на достатъчно или?
За сега, в общи линии, доколкото разбираме в страната, около една десета от заявените желаещи за вакциниране са вакцинирани. Такива са доставките в момента. В момента правим така, уточняваме списъците и очакваме новите ваксини. Приключваме с последния въпрос. Интересно е доколко детското дентално здраве, което е един сериозен проблем от години в цялата страна, е част от приоритетите в вашата концепция за управление и като цяло кои са останалите? Детското, профилактиката в денталното здраве е от изключително значение, като най-важна е при децата. В центъра работят двама дентални лекари със специалност детска дентална медицина. Гордо се, че младите дентални лекари, които работят, вече успешно се справят с децата и имат свои фенове. И за в бъдеще ще се опитаме да затвърдим това, което сме постигнали, да се справим с една конкуренция, която в Руса и региона със 170 дентални практики съществуват, с пандемията и да си пожелаем здраве и една така възможност да си осъществим пожеланото през тази година. Дано, благодаря ви, успех ви и желая във всички препятствия, които ще се наложи да преодолеете, докато сте управител на Центъра по дентална медицина. А русенци остават с надеждата, че тук скоро ще отвори спешен дежурен кабинет. Дано, Рали, ви бъде решен този проблем наистина. Сега към една кампания, която е в полза на хората с интелектуални затруднения. В момента законодателството сериозно ограничава техните права. Затова няколко организации се борят да отпадне така нареченото запрещение и то да бъде заменено с подкрепеното вземане на решение. Това са думи в закона. Какво означават обаче тези думи? Вместо да бъдат безгласни букви, каквито ги прави така нареченото запрещение, ако им бъде наложено запрещение, те не могат да взимат решение за собствения си живот. Изхожда се от там, че не са в състояние евентуално. Но вместо това запрещение може да бъде въведено нещо друго, подкрепено вземане на решение. Тогава хората ще могат да взимат решение за своя живот с чужда помощ, а именно с помощта на настойници, и самите хора с интелектуални затруднения ще могат да участват при избора на тези настойници и да изберат хора, на които имат доверие. Синът на Кремена Стоянова Лъчезар е с заболяване, което не му позволява да разбере големината на числата. На него, ако му кажете, че ще му купите апартамента за 200 лева, той смята, че това са толкова много пари, че абсолютно изгодна сделка би сключил. Като Лъчезар, Митко, Иван и Илия също са с интелектуални затруднения. Те стават лица на кампанията, която показва техните мечти. Мечтая се за актьор да съм. Мечтая да стана художник. Билето късач. За късен билет на мачовичи. Мечтата ми от малък е да стана ветеринарен лекар. Инициативата Родени готови защитава близо 7000 души у нас, които са поставени под запрещение. По закон те не могат да вземат самостоятелни решения, да работят, да сключват брак, да разполагат с парите си, да решават къде и с кого да живеят. То е ясно, че те сами не могат да вземат решения. Идеята е за подкрепени решения, но те да бъдат пак въз основа на тяхните желания, а не въз основа на някой друг. Да променим мярката на запрещение и всички форми на запрещение, които съществуват в един закон, който е безкрайно стар и нехуманен и недемократичен, с нов проект на закона, който се казва подкрепено вземане на решение. Организирана е и подписка за премахване на съществуващия сега модел по примера на други страни по света. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво още ще видите до края на предаването. Как се плетат кошници с 50 годишна гаранция? Заедно с Мирела Дончева ще надникнем зад кадър в колекцията на един журналист. Пряко включване от вълнолома на Варна, Нивелина Няголова в вихара, буквално. В Пловдивско започна масовото тестване на учителите за COVID-19. Антигенните тестове се правят в училищата от медицинските сестри, които са преминали обучение в регионалната здравна инспекция. Включваме на живо Галена Паскова от едно от пловдивските училища. Галена,
Колко учители ще бъдат вакцинирани? Здравей, Мариана, здравей. Намираш ме... Здравей, надявам се, че се чуваме. Намираш ме на входа на едно от пловдивските училища. Всъщност ние се намираме в район Южен. Това е начално училище Климент Охридски. Как обаче мога да вляза аз тук? Единствено, ако премина през тази терморамка, за да разберем колко всъщност са учителите, които са пожелали да се тестват с тези антигенни тестове, трябва да премина и да разберем каква е моята температура. А иначе, преди да направим това с помощта на директора, когато ще ви представя сега, да ви кажа, че до края на седмицата трябва да бъдат тествани около 7000 учители, които работят на територията и на Пловдив, и на областта. Те работят в 193 училища, така че очакваме наистина да видим каква е реалната ситуация тук. Заповядайте, господин Стефанов, благодаря ви. Сега какво трябва да направя аз? Това е терморамката, трябва да сложа моята китка тук, добре. И сега чакаме да видим какво ще се случи. Малко по-далече. По-далече, добре. Така, показва 36,3 пускате градуса ли ме? Телесна температура. Заповядайте. Мога да вляза, добре. О, за щастие. Те си да не отпадне с прякото включване, да. Иначе ти се оправиш. Втора стъпка ли имаме? Втора стъпка. Добре. Господин директор, я хванете за малко. Така, тук слагам ръцете. Да, автоматично. Айде, малко по-нагоре. Нещо, да. Техниката не ми се отдава. И това го прави всяко детенце, всяка да. Сутрин. Всяка сутрин. Това е част от нашия филтър, който ни правим на входа на училището за всяко едно дете. Да кажем, че тук са изолирали и така хората, които са изпълняват ролята на охранители в специално помещение, пък за да няма досък с децата, така че виждате няколко са стъпките. Какво обаче показва днешната картинка? Първо, всички учители във вашето училище, кажете ни колко са на брой и дали те пожелаха да се тестват днес? Да, общия брой е 26 педагози, всички минаха през тестуване, резултатите са отрицателни. Самата организация беше много стегната, за един ден всички минаха и резултатите бяха предадени, но подробности... Това ще разберем и от сестрата в учебното заведение. Мариана, както виждаш, в абсолютно безопасна среда сме. Току-що дезинфекцирани, колегата ще бутне тук гордостта на училището, така и така я бутнахме, поне да я покажем. Добре, сестра Таня Динчева, заповядайте тук, малко станахме като регулировчици. Колко ваши колеги, разбрахме, 26 са минали, вие бяхте обучена специално в регионалната здравна инспекция. Да. Имаше ли притеснение у вас, за да направите тестовете, преди тестовете? Нямаше притеснение, защото всички медицински специалисти бяха организирани курсови от общината и ние бяхме обучени. Днеска се проведаха тестовите, 26 на брой. Всички бързи тестове с проба от носа. С назофарингиален тампон се взима от нослето и за 15 минути теста излиза. Кажете ми, след като направихте тестовете и всички бяха отрицателни, къде отиват тези тестове? След това тези тестове се затварят в едни специални тубички, които стават биологични материали и вече от самата община ни определят към кое лечебно заведение да бъдат изпратени. Ние бяхме разпределени към ДКЦ-7. Така, продължаваме нашия разговор. Да включим и една от дамите тук, преподавателки, които бяха тествани днес. Мария Илиева, здравейте и на вас. Здравейте. Така, вие защо решихте? Всичко това е пожелателно, говорим за тестването. Защо решихте вие, че е важно да се тестваме? Важно е да се тестваме, за да бъдем здрави и да сме сигурни, за да работим в една безопасна среда. И въпреки, че тук са много високи мерките за сигурност, имаме най-висок клас маски, имаме шлемове, разполагаме тези антибактериални лампи, които ние най-редовно включваме. Но въпреки това е необходимо да се тестваме, за да сме абсолютно сигурни. Тъй като естеството ни на живот и на работа и комуникация с много хора, за нашата безопасност, за безопасността на децата е важно да се тестваме. Сега, аз мога да кажа, с ваше позволение, разбира се, вие сте преминали през голямото изпитание COVID. Въпреки това обаче днес се тествахте и имате желание да се вакцинирате. Точно така, да. Аз имам желание да поставят вакцина. Това е за моята безопасност, за моята сигурност и смятам, че наистина ваксината ще ми даде едно спокойствие, както на мен, така и на моите близки, така и на моите ученици, на моите колеги и на всички, с които аз работя. Господин Стефанов, по-спокойна ли е сега обстановката, въпреки че виждаме всички необходими мерки тук, вие ги взимате всеки ден, включително и за децата? По-спокойно ли е днес, след като 26-те учители са с отрицателни тестове?
Да, разбира се. За нас, както каза и колежката, е важно да работим в здрава, сигурна среда. Така и ние, и учителите, и родителите се чувстват спокойни. А както знаете, за начален етап това е много важно, присъствената форма на обучение. Сега, нека да кажем и нещо. Ние всъщност гостуваме при вас за пореден път, защото още миналата година, Мариана, ако си спомняш, всъщност само да кажа, наистина не ми върви с техниката, изгубих връзка с студиото, ако някой иска да ме набера отново, на линия съм. Но чувате, може би, лекия шум от тези бактерицидни лампи. Мариана, помниш, тогава снимахме и децата, показахме всъщност, че тези лампи правят така, че децата да се чувстват по-добре. Тогава те споделиха, че освежават и въздуха. Така че това е една, още една така мярка, която кара тук всички да се чувстват добре. И сега се надявам да се чуваме. Извинявайте, но техника какво да се прави? БНТ, чуваш ли ме, Мариана? Чувам те през цялото време. Те чувах, всичко е наред. И зрителите също. Да, да кажем, че може би да, вие сте пускали през това време и покритие, което нашите колеги заснеха сутринта в друго училище, защото най-вероятно желанието за тестване с тези тестове безплатни за всички учители, искам да кажа, е голямо в Пловдив и от областта. Кадрите са от училище Свети Седмочисленици, там, доколкото разбрахме, информацията, която ние имаме, че за момента тестовите са отрицателни, така че още една добра новина. Чувате и музика, може би междучастието започва ли? Да, звънеца Мариана започва. Сега спря, ако нещо искаш да ме питаш, сега е момента. Доста на стандартен звънец, това е, което ми хрумва. Наистина е много така дзен атмосфера. Наистина, тук е много шумно няма и весело. Стрес, но няма стрес. Да. Добре, благодаря ти, Галена. Това е Мариана, това е Мариана. Мисля така да приключим. Благодаря. Точно на време, когато всички, цялото ято излизат навън в междучасие. Благодаря ти. И сега поредна среща с добротворци. Във Варна доброволци и дарители от години вече помагат в православния храм Свети Атанасий, като раздават пакети с храна на хора в нужда. Разказват Деян Михайлов и Емил Жупов. Винаги има добри хора, които са готови да подадат ръка и да помогнат на други, изпаднали в беда. Една от тях е Красимира Куртева, която участва в дарителските акции на храма от началото на инициативата. Извън благотворителността, Красимира работи в социалното подпомагане. Може би моята работа повлияе, пък и вярата в Бог да помагаме на ближните си, всеки който с каквото може. Не винаги паричната помощ е основна, понякога една добра дума. Добрата дума и подкрепата помагат на нуждаещите се. Това добре знае и отец Дончо от православния храм Свети Атанасий. По принцип не е хубаво да се говори за дела, които са в посока на милосърдието, но ние се грижим вече в продължение на тези години за 55 семейства, които са социално слаби, в неравностойно положение. Те, разбира се, през годините са сменяли. Започнахме от 20 семейства и стигнахме до 55. Благодарение на нашите християни тук в храма, които подкрепят това дело, на хора-дарители, които ни изпращат продукти. От помощите често се възползват възрастни и самотни хора. Има и семейства с много деца, които трудно се справят с ежедневието. Много стриктно следим наистина да бъдат хората нуждаещи се и се надяваме и разчитаме на нашите доброволци, които отнасят пакети по домовете, тук идват в храма, раздават. Това е една организация и дейност, която изисква и време, и хора, и средства, но слава Богу, Бог ни помага и ни праща необходимите хора. Такава е и Красимира Куртева, необходим човек. Без гръмки фрази и нужда от похвали, тя просто помага. Аз от моята работа оставам впечатление, че особено възрастните хора, ако ги посрещнеш с усмивка, ако не ги хокаш, ако не се подиграеш с ситуацията или не погледнеш пренебрежително към това, просто радостта в очите им, тази надежда, че те не са изоставени и отхвърлени от света, много им помага и им дава сили да преодоляват, да се справят с това положение. В храма хората в нужда намират и така необходимата утеха. Вяра, че не винаги ще са в това положение. Надежда, че нещата ще се оправят. Отец Дончо винаги намира правилните думи. Това е наш християнски дълг преди всичко. Господ ни завещава, бъдете милосърдни, както е милосърден вашия Отец Небесен.
милосърдието е част от християнската вяра. Не може човек да бъде християнин, а да не бъде милосърден. Но пък и милосърдието трябва да бъде насочено наистина към хора, които са в реална нужда, а иначе се насърчава тунеядството или пък греховни страсти. Благотворителността в храма продължава, затова и не споменахме думата акция. Защото доброто трябва да бъде процес. Като видя радостта в очите на хората, чувствам се полезна, че мога нещо да направя. Голямо удовлетворение ми носи. България в 60 минути продължава след малко. Чакайте ни. Ето ни обратно. Предаването продължава. България в 60 минути е то, ако сега включвате телевизорите си и си струва, повярвайте ми. Сега ще се запознаем с калистеника. Наименованието идва от гръцките думи красота и сила, а иначе самата активност, защото това е активност, представлява нещо като улична гимнастика или пък фитнес. Безуреди. За един русенец тя е начин на живот, кауза и възможност за изключителни физически изяви. Например, да се изкачи по стотици стъпала на ръце. Роман Сушков ни среща с този човек. Привет от спортната зала! Ще дам възможност нашия събеседник сам да се представи при това в типична за него поза. Здравей! Здравейте! Казвам се Пламен Атанасов, на 25 години от град Русе. Занимавам се с калистеника от 8 години. Така, ето сега. Слизане до нормално човешко състояние. Между другото, това беше уникален опит. За първ път го прави с микрофон, така ли? Абсолютно е така. Да кажем какво е калистеника за тези, които не знаят. Красота и сила точно е буквалният превод от гръцки. Като, както казах, съединява две думи. Добре, да разкажем за първо за твоите мисии. На Шипка и на паметника в Шумен. На Шипка предизвикателството беше отпратено от мен самия. Към себе си, разбира се, исках да тествам собствените си възможности. Стъпалата бяха 894, като те са 885 до самия паметник и вече вътрешните, които нямаш как да изкача на ръце. Общо изкачените стъпала бяха 885. Малко над 3 часа, така ли? Малко над 3 часа, 3 часа и 5 минути. А как се случва самото изкачване? Това е на серии, разбира се. На серии, да. Вдигам стойка и изкачвам между 5 и 10 стъпала, да речем, в серия. И лека почивка, отново вдигам, пак изкачвам и така догоре. Добре. Няколко думи за твоите мисии. Това не са безцелни постижения. Сега в Шумен целта беше благотворителна, именно подпомагане на фондация Александър Русев, която цел е събиране на средства за деца с увреждания. Целта на фондация Александър Русев е събиране на средства за водно-рехабилитационна дейност. Каза, че ще опиташ да кандидатстваш за Гинес. Точно така. Все още не съм си изпратил клипа, поради причината, че имам проблеми с качеството и с целият клип, който беше. Надявам се скоро, дори си мисля, всъщност, след като повторя второто си скачване в град Шумен, защото не успях да изкача в момента всички стъпала, изкачих 1100 стъпала от 1400 и със сигурност през топлите месеци от тази година мисля да отида да повторя това действие и да изпратя, след това вече да изпратя клип за рекордите на Гинес, като стъпалата, разбира се, ще бъдат повече. Написал си и книга за калистениката. Каква е тя? За какво става дума? В книгата «Калистеник, сила, страст и нещо повече» може да откриете информация за самия спорт, както упражнения за начинаещи и за по-напреднали. Накрая каза, че ще изкачиш отново стъпалата в Шумен. По-напред някакви други предизвикателства. Предстои ми състезание през юни месец. Поканиха ме на състезание в Чехия, Карвина, където взех участие през 2019 година и се класирах на първо място в категория над 75 кг. Един съвет на човека, който ежедневно се занимава с този спорт, с тези усилия. Коя е основната грешка в живота на обикновените хора като мене? Ние не можем да се занимаваме с това, което ти правиш, защото то е изключително. Но какво трябва да правим, за да се чувстваме по-добре? Основна грешка няма със сигурност. Всеки прави това, което чувства за добре за самия него. Но според мен всеки един човек трябва да се занимава с определени движения на тялото, защото само работната му среда не е достатъчна.
Добре, с това завършваме. Както разбрахте, Пламен Атанасов отново ще покори 1400-те стъпала в Шумен, защото според него опитът му е неуспешен. А неговият съвет е всеки дневно да извършваме някакви физически усилия, да поддържаме здраво тялото си, за да бъде здрав и духа, както казват още древните гърци. Един изключителен съвет наистина да бъдем активни физически, да се движим, за да сме и здрави, и в добър дух. Не, че не го знаем всички ние, но имаме нужда да ни го напомнят непрестанно. И сега, най-накрая, в това предаване ще плетем кошници, след като ви го обещавам вече цяла седмица, може би. И то кошници с 50 годишна гаранция, които са красиви и практични. Стават за къща на котката, за пикник, за плодове, за пълнене с вино, сирене и луканка, които да подарим на някого за Коледа или пък за Великден. Изобщо плетенето на кошници е стар занаят, който вече е на изчезване, но колегата Николай Решинов се поразрови из географската си област, образно казано, и откри семейство майстори, които произвеждат здрави дрянови кошници с 50 годишна гаранция. Отиваме в родопското село Устина. Сигурно мнозина от вас изпълнят старите кошници на бабите и дядовците ни, без които всяко едно традиционно българско семейство не можеше едно време. Този занаят, макар и вече много рядко и по-малко практикуван, се оказва съвсем жив. Хора в село Устина, където се намираме ние, имат златни ръце и творят страхотни изделия. Ние се намираме вече в работилницата в двора на майстор Мехмет и неговата съпруга Калфа Емел, които упорито се трудят и ще ни покажат сега наистина характерен занаят. Здравейте, майсторе! Здрав желаем! Добре сте дошли за много години. Сега, какво да ви кажа? Когато бях на 12 години, през лятото отивах при дядо гората, там където не бяха животните. Той веднага, като види някъде някакъв дряново дърво, почваше да взема от дървото пръчките, сечеше ги. И сяда, курдисва се така на мегдана, където намери, и почваше да плете. Аз пък по той време не ми беше факъла да се занимавам с тази работа, защото и отгоре ми пък имаше пчели. И аз гонях пчелите. Така. Обаче ден, два, така, година, колко стана, 13-14, и викам аз, защо пък да не се занимавам с тази работа? Направих един ден една кошница и още като влизам в махалата, една леля ми грабна и ми даде, знаете ли, лев и 20 стотинки. Пък лев и 20 стотинки тогава бях голяма пара за един ученик. Та след това, през лятото, все правех кошници, така, и между другото и четях много. Така. Занаят се краде, но и се чете за него. И се чете за него. Колко кошници са минали през вашите ръце, майсторе? Значи, бройки не мога да ви кажа, обаче близо 1000. Майстор Мехмет определено е щастливец, защото в работата има как да му помага и неговата съпруга Калфа Емел. Тя се труди, докато той подготвя своята кошница. Тя пък с нощчето прави какво? Ами аз подготвям материалите, също плета, но предпочитам да подготвям материалите. Обикновено дрян и ясен, те са най-податливи за обработване и са най-еластични така. Но в същото време те са и много здрави и кошниците от тях направени имат една давност от 50 до 100 години. Мога даже да ви покажа най-старата кошница на нашата баба, дряновата кошница, която още е здрава и я ползваме. Казано по-модерно, вие предлагате и правите кошници с половин вековна гаранция. Точно така. С половин вековна гаранция, кошници, кошове, обличаме шишета, за да може водата да се задържа по-дълго време, студена ракията и тя. Мил детски спомен ми е как с моята баба се отправяме с 2-3 такива кошнички и отиваме да берем малини в гората. Хората днес купуват ли кошници, търсят ли, за какво ги използват, едва ли вече са толкова срещани тези гледки? Определено. Аз същото си мислих преди години, че
кошниците вече не се ползват толкова, но ние, като имате в предвид, че работим само летните месеци, когато има сокотечения по клоните на Дряна и Ясена, лятно време продаваме до 300 кошници, най-малко. Най-много имаме сред градските хора клиенти, защото като ходят по вилите, виждат какво е да си имат нещо хубаво, битово в дома и което е и практично. Направо буржуазни кошничари. Точно. Меко казано, разбира се, няма да цитирам имена, но и един от големите ни в управлението също си купи това лято кошница. Имаме си обаче майстор, имаме си калфа. Само чирака ви липсва. Разбира се, чираците са добре дошли. По принцип на приятели, които са ни на хубави приятели, на тях без пари даваме уроци. Сега да могат да откраднат занаята. Ето сега ще използвам случая, че сме в дома на това хубаво семейство в Устина и направо един безплатен урок ще ми дадете, нали? Разбира се. Какво трябва да направя? Майстора вече плете хубава кошница. Първо трябва да отидем в гората и да намерим там ялови издънки. Ялови издънки, които почти нямат клони по тях. Ето тук. Чирака ходи първо в гората, само че тук на мен са ми спестили тази трудност и това усилие тези майстори. Взимаме една пръчка оттам. Виждаме, ако има нещо по нея да изчистим и почваме да делим на две първо. Трябва да е... Колко сте сръчна само с ножа, аз със сигурност ще остана без някой пръст, ако взема още на първия урок да... Няма пръст, където да нямам рани. То тази работа става с кръв, малко или много. Колко време е нужно за направата на една кошница като тази? Горе-долу 2-3 часа най-малко, ако имаш готов материал. Но ако трябва да изплетеш една кошница, нали, ти отнема 3 дена време. Единия ден отиваш за материали и най-много да ги приготвиш. Сушиш ги и следващия ден вече може да плетеш. Може ли аз да опитам? Да. Ето, материала трябва да е мокър ли? Да. Повече случаи мокър. Е така. Стягам така. И тук малко трудно става. Но ще се опитаме да го промушим. Ето, имаме, значи в Пловдив имаме чирак от сега нататък. Имате чирак. Ами, добре, показахме ви наистина, че един стар занаят е жив. Има хора в родовското село Устина, които се грижат и днес в нашето ежедневие кошниците да не ни липсват. Аз оставам да си оплета кошницата, за да мога така да се представя добре пред нашата водеща Марияна. Оплети си кошницата, Ники, защото е важно човек да умее да си оплете кошницата, някакси по-сигурно и по-добре се чувства. Извън на тази шега, разбира се, ти благодарим за това презведряване с този чуден занаят в нашето предаване. Сега отиваме към Велико Търново, където се оказва, че е една от най-големите колекции на вестници в България. Те са притежание на журналиста Ангел Ганцаров и с него ще ни срещне Мирела Дончева, която се включва на живо. Откъде, Мирела? Здравей! Здравей, Марияна! Включваме се днес на живо от дома на, може би, живата история на великотърновската журналистика. Казвам го не случайно това и защо е така ще ви разкажа малко по-късно. Но преди да ви покажем вестниците и да ви срещна с Ангел Ганцаров, вижте кой е той и какви са неговите хобита в следващото видео. Ангел Бориславов Ганцаров е роден на 9 юни 1951 година в Велико Търново. От 1969 се занимава с футболна статистика, а от 1986 до сега сътрудничи и работи за редица местни и национални, печатни и електронни издания. Ангел Ганцаров е страстен пътешественик, бухем по душа и запален колекционер. Автор е и на няколко книги. Страстта му да събира любопитни предмети датира още от детството му, когато започнал да събира стъклени топчета. През годините успява да събере стотици кутийки от кибрити и пощенски марки. Но най-голямата му колекция е тази от вестници, която към момента наброява близо 7000 броя от 6 континента и от 3 века. Дишах ли го?
Мариана, ето го вече до мен, господин Ганцаров. Ганцара, както ние му казваме в Велико Търново, в нашата колегия. Вярно ли е това? От три века имаш вестници? Да, вярно е. 19-те, 20-те и 21-те. Най-стария ми вестник, Народния глас, октомври месец миналата година стана на 141 години. Всъщност този вестник е една година след освобождението издаден. Да, от четвъртък, 18 октомври 1879 година изляза Лева в Пловдив. Това е най-стария мой вестник. А много интересен факт е това как попадат при теб всички тези вестници. Те не попадат, аз ги търся. След като реших в един период, че ще правя колекция от вестници, и повечето ми вестници, специално старите вестници, съм ги купувал в София, поне често ходех по-рано, от антикварни книжарници. Имам и някой друг вестник и от колекционери, които съм разменял. А пък най-стария ми вестник Велико Търновския, това е вестник Драка. Също е излязъл през октомври, но 1884 година. Той стана само на 136 години. Това е интересният случай в, може би, от моята колекция. Преди много години един приятел купи една стара къща в старата част, повика ми да чистим къщата му и на тавана открих една папка с вестници, една папка с книги. Всъщност ти имаш... Един се оказа този. Ти имаш много вестници от екзотични държави. Как са попадали пък те при те? Приятели ли ти ги носят? От твои пътувания ли са? Да, имам много вестници. Ето тук Сан Томе ин Принципи, Кабо Верде... тук има Сен Висент и Гренадин. Ами имам приятели, които обикалят много. И аз обикалям, но моите обиколки са предимно в Европа. От коя най-екзотична държава притежаваш вестник? Най-далечна може? Ами, аз ги казах тук. Това в Сен Висент и Гренадин в Карибския залив. Кабо Верде, малко островче в Западна Африка. А как започна да ги събираш? Това е много интересно. Това се случва още през далечната 1978 година, нали така? Това е цели 16 години преди да се родя аз. Аз по принцип обичам да чета, интересувам се от много работи, гледам и телевизия, и радио, но вестниците, където съм ходил, съм си купувал. За първ път излязох в чужбина, тогава в Съветския съюз, 1978 година. И след разпадането му, сега излиза, че съм бил в 5 държави. И където ходех, помня на една будка, мисля, че в Беларус беше и в Минск. Видях един вестник, на първа страница снимка на един човек с униформа и отгоре пишеше първият чешки космонавт Владимир Ремек. И си го купих и където ходих, почна да си купувам и така и ги събирах. И всъщност аз в началото на това включване ви казах, че Ангел Ганцаров е живата история на великотърновската журналистика. Съвсем наскоро той събра в една книга историята от коя година до сега? Ами той е написан на корицата 1878 година до миналата година, до лятото, когато почнах предпечатната подготовка, някъде октомври месец. И тук са побрани много интересни истории от миналото, от настоящето до 2020 година. А Мариана, погледни аз какво открих на страниците на тази книга. Тук е поместена биографията не на кой да е, а на Зорница Илиева, която в този момент тренира уменията си по каране на ски, по пистите в планините. Предполагам, че открила и някоя нова писта, предвид афинитета и по спорта. Та, всъщност от книгата на Ангел Ганцаров аз разбрах колко много дълга история има и тя в БНТ. Може би повече от 20 години. Това е много любопитно, наистина, и много така приятна находка в случая. Искам да
попиташ, моля те, Мирела, колко са всъщност вестниците, които притежава Ангел Ганцаров и къде ги държи, ми е любопитно, защото щом като това е голяма колекция, това е много хартия, много прах. Да, около 7, близо 7000 са вестниците, които притежава Ганцара. Въпрос от Мариана от студиото. Тя пита как ги съхраняваш? Това е хартия, трудно се поддържа. Виждаме, че те са в много добър вид. Ами, за съжаление, най-старите ми вестници, то се вижда тук, лепил съм ги с тиксо, обаче не става. И понеже за тая книга, за която спомена история на великотърновската журналистика, ми правиха предпечатната подготовка библиотеката, ми предложиха най-старите ми вестници да се погрижат за тях и по някакъв по-сигурен начин да... Поне старите вестници, новите вестници, аз ще ги поддържам. Само искам последен въпрос ти задавам. Говорихме си и преди прякото включване. Могат ли да изместят социалните мрежи, вестниците, миризмата на вестниците? Това желание на всеки от нас. Доста време вървят заедно. Вече 20 години поне аз се спомням. Предричат смърт на вестниците. Вестниците не са умрели, няма да умрат. Според теб ще си сътрудничат и за в бъдеще социални мрежи, вестници, телевизия. Това е от тук, Мариана. Наистина беше любопитно и за мен да надникна в тази колекция. Благодаря ти, Мирела, и поздрави на колегата и така почитание на колегата Ганцаров. Страшен студ е. Предполагам и във Велико Търново, слава богу, те са на топло. Или поне така ни се струва, защото сякаш отвикнахме от истинската зима и температури от минус 7-8 градуса през деня, вече ни се струват изключително ниски. Едно обаче температурата да е минусова, друго е да брули и вятър. Тогава усещането е за двоен и троен студ. Затова отиваме на място, за което е типична ветровитата зима. Няма да е в Холандия, а във Варна. По българското крайбрежие се развилня характерния мразовит вятър и снимките, които ще видим на бурни вълни, които прехвърлят вълнолома във Варна, са красиви и величествени, но да не си на мястото на фотографа. Колко градуса е във Варна и като колко се усеща, Нивелина Нягулова ги изпитва на свой гръб. Здравей! Само си представям колко смразяваща е вятъра, който вее косите ти. Здравей, Мариана. В момента, според данните, с които разполагаме, около минус 2, минус 3 градуса, но заради този прословут варненски вятър, усещането е за около минус 8, минус 9 градуса. Ще се извиня предварително, защото лицето ми вече е замръзнало и трудно, че разделям вече думите. Но не е за всеки да живее през зимата край морето. Истинските познавачи на морето всъщност сме ние хората, които сме тук целогодишно. Иначе, когато говорим за този прекрасен морски бриз, който през лятото ни разхлажда така прекрасно на плажа, когато сме на плажа, всъщност през зимата наистина ни смразява. Усещането от лек полъх на вятъра през зимата, при такива минусови температури, е все едно ти забиват метални стружки в лицето. Но най-големия проблем в тази мразовита и ветровита зима всъщност е за нас дамите, които искаме да изглеждаме прекрасно. Кауза пердута е да имаш хубава прическа през зимата, защото вятъра не ти позволява това. Каквито и стилизиращи, фиксиращи препарати да използваме, общо взето вятъра е в нашите коси и ситуацията е доста... Ние сме доста развълнувани, когато се движим по улиците. А в интерес на истината, сега по улиците, когато има хора, тяхните лица са от типа на леко усмихнати и доста силно озъбени. Но как успяват хората да поддържат прическите си в този вятър, сега ще чуете от самите варненци, разбира се. Ми Варна си е Варна, така си е вятър, море. Варненският вятър е като горещия вятър в Сърбия. На времето имаше един филм, такъв горещ вятър. Прекрасен е вятър. Това е много противна работа, ама има го. Така че трябва да свикваме с него. Той е доста свиреп, дори бих казала режещ. Прическите как се опазват? Прическите с гелове. Аз мисля, че когато косата е дълга и чуплива, няма нищо лошо да се пусне вятъра в нея. Успяваме с малко повече лага в косата, успяваме. Ами нормално от морето, като има течения, но е готино, защото поне е сухо и няма сняг и дъжд. По-рядко.
как пазите прическата си при такъв силен вятър? Ето така. С шапка. Мързовития вятър всъщност си има своето обяснение и това е заради високата влажност тук, която имаме ние в покрайбрежието и специално в Варна. А иначе аз съм, понеже оптимист и искам да завърша оптимистично, че отутре температурите по крайбрежието ще се покачват и в четвъртък се очаква да станат цели 12 градуса. Така че с Богом на развълнуваните прически. Ох, той това е стрес от минус 5 на плюс 12. Но Нивелина, благодаря ти много, бягай на топло. Така красиво и мразовито се разделяме за днес. Приятна вечер!